Чифликът край границата Йордан Явков, глава 8 Слънцето беше се обърнало на запад. Сянката на бреста се простря върху целия двор, прехвърли се през оградата и полази по насрещните покриви. Отвън, край портата профуча на бялата Алаша, Енко и тъй припускаше, че лаки не свари да му извика, а само поклати глава, като че искаше да каже. Ще паднеш, муле, медно. Изведнъж Манолахи сякаш се досети за нещо забравено. Стана и като го чака малко. Докато изтръпне болката в колената му, тръгна към гъщи с малки крачки, като се ваташе чехлите си. След малко той е се върна, като носеше едно старовремско шише с дълга шия, долу топчесто с изрисувано по него цвечет. Шишенцето доста големичко беше пълно с рекия. Едно време Манолаки пиеше много, сега уж беше се зарекал, но всяка вечер когато наближаваше да се мръква, той си напълваше това шишенце и си го изпиваше на чертаха сладко и помалко. И сега, като се връщаше на мястото си, той покашляше, но не че му се кашляше, защото предвкусваше удоволствието, което си приготвяше. Като седна на кибето и погледна към къра, Манолаки лесно намери нишката на мислите си там, което беше оставил преди малко. Но за Хергилета той повече не искаше да мисли. Едно, че всичко той се отнасяше до по-отколешно време и друго, защото спомената му все по-често започваше да се нярка гърдю, а той не искаше нито да мисли за него, нито да го вижда. За други по-добри години се замисли сега, Манулаки. До де време и храните взеха да струват пари, че в на остана педя целина, всичко се разура. Хергилите ни помагаха вече с новите си подкови. Навсякъде за маха вършачки. Полето около и сюренския чефлик пожалтя от ниви. Закипя работа, каквато никога по-рано не беше имало. Лете по хърмани, по жетва се набираха 200-250 души работници. От аджията, който готвеше, имаше двама помощници. Фурната изкарваше непрекъснато по 100 хляба наведнъж. Избите бяха пълни с брашно, картофи, фасул, маслини и други. От кравите изтояваше по два чепара мляко, подквасваше се или се правеше на сирене и отваря и отиваше за работниците. Имаше един управител за домакинска работа вътре в Чифлика, друг немец за за Полската. Но работа бяха повече от 30 каруци, 60 спрегнати коня, 120 вола. На место старите паянтови дамища, Манолаки е направи нови, белосани, снаредени един за друг като казарми, Широки дворове пред тях за каруците, всеки дам имаше на южния край одая, в което живееха работниците, други малки къщички, ниски, продълговати и сложени на земята, каквито са татарските, бяха направени за семейните слуги. Целият чифлик беше ограден с каменна стена, което включваше всички постройки. Вън оставаха само овчите саи, двата и двата кладенци и съплъците». Кърло от двама души пазеше нощно време, преглеждаше лампите, огньовете, за да не стане пожар. забуждаше уния работници, които трябваше да стават рано. Бура на манулакия при чурбачийската къща имаше вързани две-три зли кучета, които нощно време пущаха. Също такива кучета на Сенджир имаше още на няколко по-опасни места. А други 20-30 кучета, черни, бели, жълти, по-големи и по-малки, цяла гутница, след като ги нахрамаха вечер с мамулено или просено тесто или с суроватка, изпъждаха ги навън, затваряха портите и го оставаха да обикалят и да лаят цяла нощ вън от оградата. Такъв беше и сиоренският чифлик, когато храните струваха пари, когато в него влезе антица и стана господарка. Макар да си беше тежък и неподвижен и дори до най-близките места да не тръгваше пеш, по него време Манолакия често се виждаше по пътищата от хиргилят, от която все беше си запазил нещо, той избираше за себе си два тая, млади 4-5 годишни коне от най-хубавите. Обикновено те бяха тъмносиви, черни почти, високи, прибрани в корема като хрътки. С издигнати главите препускаха бързо и леко, като че не усещаха каруцата след себе си. Отпред стоеше Мурата зад него, без да си служи с мека пружина на седалка, както правяха другите чефлегчи, а седнал направо на дъното на каруцата. Сланота, корав българин си беше той, стоеше манолаки, кълпаки и съм егнато паото. Където и да отидеше, спреше ли се пред къщата на някой селянин, с когато имаше работа или се отбиеше на кръчмата, той не слизаше от каруцата. Ако ще би да стои там и цял час и два... Онзи, с когото имаше да приказа, трябваше да дойде при него. Ако се почерпеха, донасяха им да пият до каруцата. Манолаки си заминаваше, когато поискаше, някак неочаквано, и докато оние, с които беше приказвал, още стояха на местата си и гледаха след него, бързите яки коне бяха вече далеч. Да кара хубави коне за Манолакия не беше само гордост и суетност, тъй той се чувстваше по-сигурен, ако излезеше някой насреща му с лоша мисъл – а той си имаше своите врагове. Нямаше нужда от къмшик. Стигаше само да се подпуснат юздите на коните и да им се изкрещи, както знаеше да прави това Мурат, и нищо вече не можеше да ги спре. Все по това време стана и друга промяна, докато физиоренския чефлик въдеха само добитък. Селените от околните села нямаха какво да търсят там. Не дохождаха дори от страх от кучетата, заобикаляха чифлика от и зато и не го познаваха. Но сега там се търсиха работни ръце и от всички близки села се изреждаха било като постоянни слуги, било като временни работници, косачи, копачи, шетварки и харманджи, безброй млади и възрастни мъже. Когато се връщаха по селата си, те вече не забравяха чефлика, както не забравяха черните очи и веселата усмивка на антица. И вече не от завист, а защото всеки искаше да си има своя земя и да се работи сам. Те, ако и да правеха разлика между Манолаки и Антица, често започнаха да мърморят против Манолаки, че бил богат, че имал много земя, че бил заграбил чужди ниви и така нататък. Освен това, разпалените партизански борби никога не ги събираха наедно. И ако те бяха на една страна, Манолаки биваше на друга. И не си прощаваха един на друг. Нито, че делото за мерата на арабското село, което беше забравено по съделищата, изведнъж и окончателно се разреши. Манулак изгуби две трети от земята си. Той беше преди 18 години. Преди две години, вече със закон, който засягаше всички големи чифликчии, бяха му отнели още земя. И какво остана сега от чифлика? Мислеше си Манолаки, Не остана дори четвъртината му. Останаха малко хора, малко добитък. Антица почиваше горе на върха на могилата, откъдето се виждаше сегашния предишния чифлик. И като прехвърляше тези неща през умици. Манолаки си спомняше, че сама селенка, Антица много залягаше за селените. Когато синовете му липсаха от чифлика и ключовите от малазите оставаха у нея, тя даваше от всичкото по-много, искаше да се готви добре за работниците да се почерпят с ръкия, да им се режат повече дини и пъпеши. Когато се хранеха, тя често ги заобикаляше и хубава и усмихната приказваше с тях, шегуваше се. В края на жетвата, ако се устроиваха големи веселби с хора и песни, то беше за антица. Зарад антица драгоманите нареждаха дълги, дълги благословии. А колко млади хора, които бяха служили в чифлика, беше венчала и колко деца кръщаваше всяка година... Човек би е рекал, мислеше си Манолаки, че още с дохаждането си тя взе страната на селените, тя ги привлече в чифлика, тя им го даде. Като стигна до това място на спомените си, Манолаки не можа да се с стена и си наля още едно шишенце ръки. От тук нататък той вече не подигна глава и не погледна на страна. Той беше достигнал оная точка в мислите си, от която не можеше да се откъса. Мислеше си за антиса. Стъмни се. На черта, където под клоните на бряста беше още по-тъмно, все още светеше цигарата на Манулаки. Долу на двора се чуха гласове. Разля се весел женски смях и някой лодежката се хвърли нагоре по стълбите. На чердака, тънка и стройна в бялата си рокля се изправи Нона. Е, Ноне, додели си. Какво? Де беше? Кажи де, какво има е в Семово? Започна Манулаки и то час се разбра, че Езикът му е надебелял и мъчно се обръща. Той сам се е досото и за да се прикрие речи да позгълчи Нон. Много караш коня ти, но не, много го препускаш. Какво има? Какво правят у нея с хайдотяги и новчани? Но на го гледаше, в тъмнината лицето и два се забелязваше, но очите и и се смех. Ти, тате, пак си пълня втори път шишенцето, каза най-после тя. Познавам, познавам, е, но не ти. Аз малко пия сега, отвърна Манулаки. Но веднага съм с по и по-добродушен глас прибави. Какво да правя, но стар човек съм. Не мога.